Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Цветомир Цачев пита, защо беше премахнато правилото, че пилотите в Q3 стартират в състезанието с гумите, с които са записали времената си в Q2. Това даваше възможност за разнообразие в стартовата решетка и за тези, които са по-назад, да атакуват по-добре. Ами, вижте, беше сметнато, че това е по-добрия вариант и по-така изравнява силите на пилотите на стартовата решетка, защото при използването на гумите от втората фаза на борбата за състезанието се получаваше така, че тези, които бяха извън топ 10, според примерно калкулациите, които направиха и съперниците, примерно спомням си едно изказване на Алонсо, ставаше така, че те имаха още по-малък шанс да се борят с лидерите, докато сега, ако примерно всички стартират с медиум, вероятността за по-добро състезание е по-добра от това, което беше преди с примерно първите да стартират с медиум, другите с софт, да могат да ги изпреварят. Много варианти има, но беше пресметнато, че всъщност с този начин на подреба на пилотите на стартовата решетка всички печелят. И никой от отборите всъщност не се противопостави. Решиха, че това е по-добрия вариант. И търсеше се някога атрактивно с изпреварвания, с по-различна стратегия, но разликата в скоростта между колите е толкова голяма, че всъщност първите 10 реално с каквото и да стартират, каквато игра друга да има, пак си взимат позициите и нищо, кой знае какво, не се случва. Честно казвам, моето мнение е, че може би трябваше да се запази този вариант, защото пак даваше някакви по-различни стратегически опции, но пак казвам, прецениха, че това е по-добре, че всички използват равен брой гуми, че който иска пак да направи някаква различна стратегия, абсолютно свободен да го стори. И в крайна сметка това беше възприето. Няма практически никакви критики към тази промяна в правилата в момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.